И пак ще го отида. Що ни го събори са? А? Ти луци, а тъй като хваниш как? Колкото си изморен, що няма го пицешиш. Оп! Ще го намери в дроба обаче. Ай, стай, стай, стай! А! А за кой е бил спаринг? Не бе, спарингите си пуснаха, бе. Ма той що, че играе 2 на 4. Сети. Валера? А, ето с Валю. Отлично, отново. Аре, аре. Ай, събаре! Добре! Добре, Ферги! Ферди, шутуете, шутуете, Ферди. Добре ги върза, браво. Добре, да. Ферди, по какво време трябва да си? О, добре. Аре, круче маваш. Дърпай назад, иди. Стой. Браво, Ферди. Аре, 1-10. Браво. Ай, 33-ти удар.
Той им казва, ради си и новата зад куща, бе, бъде. Та чугуртна, ама. Тверди баланс, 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 баланс! Пази, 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 пази. Браво, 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 браво! Ставай, ставай! Тежък, тежък отгоре! Ачка! Видиш, те фърли. 10 секунди има, 10 секунди. Ай, Ферди, бърза! Браво, момчета!